Богатството на българската природа на билки, използвани в традиционната медицина, е добре известно от векове. Ето защо в фитоенциклопедията Български билки има за цел да опише ценността на билките, които можем да срещнем по нашите земи. В нея са включени подробни статии, които ще ви помогнат да проследите всеки един процес, свързан с тях. От брането и сушенето до начините им на употреба и видовете лечения. Със своите задълбочени текстове, книгата е интересно и полезно четиво, както за специализираната, така и за по-широката аудитория. И всеки един от вас интересуващ се от богатствата на българската природа.